И здравейте хора, това е Майнкрафт оцеляването ми, не знам защо лаги не ми е генерирал света. И първо ще си взема малко дърво. Сега ще го работя. Да си направим един крафтинг тейбъл и клечки. И нека си направим една брадва. И един меч. Така. Като се събера малко дърво, ще се върна. О, какво е това там? Чест. О, какво има? Добре, ще се върна, когато ще набавим малко дърво. Така, върнах се, набавих се малко дърво. Я да си взема честа. И ето да понабавя още малко дърво и пак се върна. И така, отново съм тук. Събрах си доста дърво. Ето видите. Така, сега да ходим да убием малко прасета или нещо, ако има. Да изи. Ще се върна, когато си оправя малко настройка. И така хора, тук съм. Здравейте, овчици. Ще си заминете. Защото ми трябва воля да ви. Добре. Нещо. Така. Ще правя видеото до 10 минути. Само да кажем. Аз тук отдолу гледам колко време е. Като наближиш 9 минутки нещо, ще спирам видеото. Ох, какво само. О, чувам краби. Браво. Добрете. О, взех семе. Да намерим място за къща, къде да се правим. Тихо. Трябва да се намерим място, къде да се скрия за премищуване. О, така и стигат ми. И така, аз съм стекчен пак от Fightful. О, това ще бъде. О, what the fuck. Трябва да се намеря някъде по колко бежиш. Защото тук ще спална нещо. Сигурно. Ще ни дървете. Мъгу. Това е някакъв бъг в World-а. Имаме си го харче. Тук саплинги върна, това е бъг в World-а. Така, кръстим тейбъл. Много къде? Тук. Трябва да се направи лопата. Вземе кирката. Така, тук ще направя някакво убежище, колкото да мога да пренощувам.
сега ако намеря кол... О! Сигурно е. И сега нека така да стои. Не може да се... Тихо е. Да направим по-уютно. Ай, пресхи, живее. О, не става вечер. Което не ми хареса. О, имам идея. Така ще се успокоя. Дай-ка светлина. Сега сложим сюда. Легло. Вот это что пришло. И мы направляем. Да. Ванден. Это кек. Зеленый готов. И кекево. И да се умитаме от тук. Иха! Нека си направим тук дух. Ще направих някаква рандом глупост. И ще трябва да. Рандом глупост. Така нещо. И така. Да тръгваме от тук. И след тук да се направя някаква къщичка. Когато не живее. И ще направя една малка къщичка и тогава ще се върна след малко. И така изглежда къщичката ми. Тук е прозорчета без стъкла. Ще трябва да направим. Изгледам, че ще стана 9 минути. Ще направя печка и ще изпирам. Печка. И да сложим да се пече. Малко пясък. И така. Това ще бъде за този клип. Това е първият видео от моето оцеляване. И до другия клип, който ще започна сигурно сега. Чао, чао!